Здравейте, зрители и читатели на сайта за Перник.com. Днес е неделя, третия ден от карнавалните шествия тук в град Перник на Международния фестивал на маскарадните игри Сурва 2013. Тук се случват много интересни неща. Има, разбира се, и хора, които да помагат при евентуални злополуки или пък просто да ви подарят усмивка и топъл чай. Това са хората от БМЧК Перник. Тук са двама доброволци, това е Константин и Христина, те са от БМЧК Перник. Към тях, разбира се, вчера са се присъединили доброволци от БМЧК София, от младежкият авариен екип. Сега Константин ще ни разкаже малко повече за техният пункт, който се намира пред община Перник. Константине, какво раздавате? Раздаваме чай, както и вафли, на хората го приемат всъщност много добре, което е хубаво. Казва, че чай ни бил много хубаво, за което се радваме. И в нужда на помощ имаме специализиран екип, който е дошъл всъщност от София. Нашите колеги, както казахте, от София. И те ни помагат с това, ако има евентуални случаи, да бъде всичко безупречно и да можем да помогнем адекватно на място. Константина, вчера имахте тук за вас една шатра, сега няма, защо махнахте? Решихме, че днес времето е твърде пълно, ветровете са много силни и се надяваме също за кукилите, които са с големи маски, да няма проблеми и да нямат работа нашите хора, които са по първата помощ, защото реално на тези ветрове, аз не знам и те как се справят с високите маски, които са наистина нещо супер добро, но надявам се да ги има пак. А в предварителния разговор казвате, че днес сте на смени, да не се очудват нашите зрители и читатели, че са само двама. Днес се сменявате. Не сме много хора. Както и вчера бяхме над 10-15 доброволца. И успяваме да се сменяме, за да може всички да сме свежи, да сме подготвени за всяка ситуация. През колко време се сменяте? Ами когато някой се умори, веднага може да отиде и да почини, да дойде смяна. Има хора, които и седат с почивка. А вие как? А, имате хора, които се седат за почивката. А, добре, Константине, да кажеш твоите впечатления относно Сурва, личните ти. О, Сурва е страхотно. Много се радвам всяка година да виждам толкова много хора да идват в града и да ги наблюдавам. Имаме прекрасни обичаи и се надявам се така да продължава. А, добре, можеш да ни кажеш и малко нещо повече за това, че ваши екипи обикалят също така. Нямате стационарен екип, имате и мобилен екип, който обикаля. Да, обикалят, защото реално може навсякъде да се случи нещо и е по-хубаво да се глещат и се надяваме да не влизат в работа. Надяваме се да няма проблем. А един екип ли е или са повече? Един екип от двама души и евентуално има хора, които са и дошли само да гледат като цивилни хора, но в нужда ще влязат в действие, така че има хора из цялата Сурва наоколо. Добре, Константине, до колко часа вие ще бъдете днес тук с неделя дня ден? Евентуално до 5 часа планираме да бъдем, може малко повече и по-малко, зависи от времето, надяваме се да не вали. А хората минават ли така покрай вас масово или по-гледат странно на вас, като ви видят? Не, понякога има ступване на хора, идват от другите градове и всъщност много ни благодарят за това, което правим. Изненадват се, но ни благодарят, са искрено щастливи. Много ни радва това. Благодарим ти, Константине. Сега ще ви заснемем и, разбира се, вашия работен процес, как работите. Ще видим, дано мине някой тук да поиска чай или да му предложим. Ето тук се сипва, драги читатели и зрители, ето това е каната за чай, а тук е вече голямата работа, казаната с чай. Тук са и вафлите, и чашите, ето има и паркалки, и захар. И разбира се, надписът за безплатен чай. А някакви интересни случки случиха ли се? Примерно някой кукер от тия големите да дойде тук нещо да ви направи, примерно да се увъргаля във вас. Ето тук един зрител, виждаме. Един гражданин, който ще иска чайче. Вие за първи път ли днес идвате тук за чай или вече сте идвали няколко пъти? Да, за първи път. За първи път. Откъде разбрахте, че има чай тук? Ма казаха там, вики, има чай да вземеш. А, супер. Захар или Господине, а какво
мислите за това, че тук има безплатен чай и вафли от българския младежки червен кръст? И така трябва, така е. И за това сме се борили, ама никой не признава. Всички да се кла. Лек ден! Да, тръгнахме с въпроса, който се прекъсна, но разбира се, няма проблем случай с такива неща. Някои, примерно, тези кукери, бабугери да се овъргала във вас, има такива, между другото, интересни. Да, също постоянно идват и винаги им казват, както ние помагаме хората и те искат за здраве да ни хванат, да ни пипнат. И много се радваме за това. А ти, Христина, нещо да добавиш? Ами да, един черен сутринта помаза цялата. С какво? С сажди. И цял ден си била с сажди? Не, сутринта. Сега сутринта. Сега сутринта? Да, добре, къде са ти пораженията или... Ай, изчистиме ги, аз имам ще една моя приятелка. Сам по-друго. Разсърди ли му се на бабугера или... Не, беше забавно. Какво се разсърди? Това тук е екипът, госпожи и господа. За всички граждани, посетители на Сурва 2013, който иска да дойде да пине хубав топъл чай. А добре, а чая да ми разкажете как го правите? С тези домашен ли или от тези деца на филтърчета? На филтърчета. А какъв в момента сте сложили? Смисъл, нали има горски пътник, я да видим какъв чай днес ще пием. Горски букет. Горски букет. А вие сами ли го избирате или такива си имате по принцип заредени? Не, имаме заредени. Горски букет. А през вчерашния ден какъв чай предлагахте? Пак горски букет. Да. Горски букет. Тук това е казана. А вие къде го правите? Правите си го в... Червен кръст. Червен кръст. Само вчера ни го направиха в... В гимназията. В математическата гимназия в столовата. Ето тук може да дойдете читатели и зрители на сайта за Перник и всички гости, разбира се, на града, да се подкрепят с чай и вафла. Да. Не се предесайте, вършете си вашите работи. Все едно не сме тук, все едно е скрита камера. В момента текат и фестивалните шествия тук, на Международния маскараден фестивал Сурва 2013. Малко по-късно ще направим включване и от мобилният екип на БМЧК, да видим как те работят в движение. Ето тук виждаме, че носят още нещо на БМЧК-то, техни колеги. Здравейте, за Перник излъчваме. Какво носите? Торта. Торта? А, не за... рожден ден. Имате рожден ден. Честит рожден ден. А и вие сте от БМЧК? Да. Говорете си, не се притесняйте. Ще е лече. Драги зрители и читатели на сайта за Перник, включване от стационарният пункт на БМЧК Перник със съдействието на двама души от БМЧК София. Раздават чай, вафли тук на всички тези, които искат да се подкрепят. Заповядайте, те ще ви посрещнат с усмивка и топъл чай.